6 и нещо е. Аз съм пак на Алеша. Реших да направя една сутрешна разходка. Реших даже и да направим една тренировка на лостовете, ама то пък нямало тук такива за набиране. Ето го, слънцето вече е изгряло. Всеки пак тръгва на работа. Няколко баничарници видях с опашки, рано сутринта, човек не се е събудил още и бърза да вкара малко гориво в организма, да си изпи кафенцето, да си хапне тестеното и оттам нататък вече кой каквото се е нагласил, кой каквото се е заслужил. Масово повечето хора според мен въобще не им допада работата, на която отиват, обаче масово никой не е направил нищо по въпроса. Нито уикенда, нито преди това. Масово всеки гледа комфорта и бута растежа или прогреса напред във времето или изобщо не го търси. При мен последно време е точно обратното. Последните 6 месеца след тренировките, след смяната на храната, след спирането на алкохола, спирането на сладкото, спирането на всякакви глупости, които ми спират, както казах, прогреса, ставам все по-гладен за растеж. И започвам даже малко да съжалявам, че съм се губил времето сега, защото нямаме време. Това е другото нещо, което си мисля. Последно, нямаме време. Аз съм на 36, нямам представа кой на колко години е в момента, в който гледа видеята. Но живота се преминава ей така. И ако имаме някакви големи цели, трябва да работим за тях, а не да ги отлагаме напред във времето. Трябва да излизаме от зоната на комфорт. За мен това е свързано с този канал, примерно. Както и с другите неща, които изброих. Тренировките, например. 1 януари, на 2 януари започнах след нова година, както и много други хора. Фитнесът беше пълен. И гледах, общо взето, не знаех къде се намирам. Много от уредите въобще не знаех за какво са. Със сигурност до сега не правя всички упражнения правилно. Но съм се доста доволен от прогреса за това време и, както казах, в момента пари да ми дават не бих спрял да тренирам. 100, 200, 300 лева някой да ми дава и да каже спираш и продължаваш както до сега, преди си я карал, няма как да стане. Прекалено много ми дава това нещо. Не е само тялото, а енергия, мислене, ментално си почивам там. По-скоро си почивам на фитнеса. Андрю Тейт го беше казал. И абсолютно съм съгласен. Там е удоволствието. И по-добре така да се настрои човек. А не отивам и ми е тежко, и ми е трудно, и се потя. И така нататък. За храната. Много имам да уча там още, обаче ми е много интересна тема. Нямам ли какво да слушам за крипто. Веднага се пускам за храненето. И вчера, предния ден, ми попадна едно много хубаво обяснение за разликата между високомазнинното хранене или въглехидратното. И тя е, че мазнината е примерно дебелото дърво, което може да гори с часове наред и да дава топлина в печката. Въглехидратите са съчките, които трябва да се хвърлят постоянно, за да се поддържа топлината. И тялото, организма работи по съвсем различен начин с двете. В един случай имаме постоянна енергия целия ден. Изпитал съм го това вече. Нужен е период, пак казвам, не може след 5 дена да се адаптирате към мазнина. Трябва седмици, месеци. Но доста по-добре е това, което аз съм се направил като извод. Въпросът е пак дългосрочно какво ще се случи. В някой момент мога да се пусна, примерно, някакви кръвни изследвания или нещо от този род. И определено очаквам холестерола да ме е по-висок. След като си хапвам много яйца, много мазно месо, яйцата са пържени в доста масло.
търся мазнината, не я избягвам. Цял живот съм я избягвал и според мен това е абсолютно вредно. Според мен са не скамнали последните 50-100 години да търсим low-fat продукти и повечето хора си мислят, че когато ядат мазнина, надебеляват, а го правят от въглехидрата, от захарта. Ето, не знам доколко се вижда. Никога корема не ми е бил такъв и по-млад да съм бил. Не искам още прогрес, но за 6 месеца аз съм напълно доволен и така леко да се виждат плочки. Тук мислех, че излизам на една гледка, обаче не е точно така. Я да видим тук има ли някой. Докъде бях стигнал? Хапвам си мазнина, хапвам си бекончета, както ви изброих всичко и отслабвам. Колкото и странно да е. Докато масово всеки, който е по-пален, според мен не би докоснал мазна паржола, защото всеки ще му каже, ти си дебел, защо го едеш това нещо. Хапай си нещо по-лекичко, някакви ядки, някакви мюсли, такива работи, които са, не знам, според мен са храна за птици. Примерно мюслите, хляба, тези житните истории. Друго за какво да си поговорим. Определено ще гледам да правя всичко възможно, нещата да се случват по-бързо. Да си излизам повече от зоната на комфорт, да махам всички вредни навици, времето ми да е запълнено само с полезни неща. И съм сигурен, че това ще ми вдигне продуктивността и поне за сега плана ми е тая продуктивност да върви към канала. Защото и той ми помага, както казах, с зоната на комфорт доста. Според мен ми помага да раста по някакъв начин, а и всеки според мен трябва да има в днешно време някакви социални мрежи. Ясно е, че колкото повече последователи имаме, толкова по-лесно може да се монетизира всичко един ден. И канала може да работи за нас. Аз избутвам този момент напред във времето все още. Но ясно съзнавам и ви го казвам и от сега, че ако имам някакъв продукт един ден, ако имам апартамент под наем да давам, със сигурност съзнавам, че мога да го продам много по-бързо, когато имам вниманието на, да кажем, до тогава 10-15 хиляди човека. А може би и повече. Защото на булмаркета очаквам отново по 500 човека на ден. Не на ден, на месец. В пиковите моменти. И другото, с което канала ми помага, е нетворка пак от хора. Защото това също е много важно. И да се намеря хора със сходно мислене, освен с канала, много трудно как да стане. Да, надявам се да се правим по-чести разходки. Да изкачваме примерно някакви върхове, лятото, докато е по-топло. Спорт, запознавам се с нови хора, надявам се интересни хора, надявам се хора с подобно мислене, надявам се хора, които избягват комфорта заради прогреса, които примерно искат да са милионери следващите години, които искат да изглеждат добре, искат големи семейства, щастливи, така нататък. Все неща, които много от нас, според мен, търсят, все още нямат. И друго, което след една-две години го виждам, е, което също ще доведе до повече абонати и до по-интересно съдържание, когато започна да пътувам повече. Следващия bull market, немалка част от профита отива за приключения, за емоции, за изживявания, за спомени. И цялото това нещо ще гледам, или част от него поне, да го запаметя в тези видеа. Хем като спомен, хем като съдържание, където да си изливам мислите. Та, общо взето това е от мен. Не са пуснати фонтаните да ви ги покажа. Приятна разходка. Пловдив за мен си остава най-хубавия град в България. И
Степенцата, едно от най-хубавите също така места за разходка. Хубав ден на всички. Пак, надявам се, че съм ви накарал да се позамислите.